it's Adri from very sunny Bulgaria. It's beautiful here, it's lovely warm. We are having such a nice time. We've been to the beach today, and for the first time I saw your dad in the sea, and also your dad wearing shorts. The very first time. And no, it's really lovely. I'm sorry that you can't be here with us, and hope to see you before long. Hope all goes well with your work, and that you find a new place to live. And yeah, all our love, Valia. Hope to speak to you soon. Bye. Merci. За кой? За кой? За всички, за вас. За теб, за Дерек, за Тошко. Дерек, моля. Специално тик. Тиквеник. С чикви, с канела. Много вкусно. Здравей, Вали! Ние сме добре тук. Днеска ходихме на плаж. И колко сме добре. Ти въобще не трябва да се притесняваш там. Би трябвало да вземеш вече живота в твоите ръце. Знаеш много добре. Не си малка. И трябва да мислиш. Свърши тази година и до година ще дойдеш в отпуска. И така. Тъй, че въобще не се притеснявай за нас. И така. Ще говорим повече. Айде, чао. Selsi Mudra is Toshko and Toshko. Okay, little Toshko, what do you have to say to Valia? Кажи нещо за както. О, да кажа, саме. Вали, да не занимавам баща ми. Ще го знае. Чем да работя, защото кога му искам пари сега. Станал съм колкото него, по-голям. Искам пари. Ама някак път трябва да. Айде, аз ме чека преди 1 час. Да. Добре. Чао.